Зодия Водолей. Разкладът днес ще бъде за вас и ще се опитам да разбера какво ви очаква през новата 2025 година, какво ви предстои като цяло през цялата година и след това ще попитам само за януари месец. И нека да видим. Моля за Зодия Водолей през 2025, какво ги очаква, в каква енергия ще се намират, какво им предстои, някакви по-важни събития. О, изобилие, мили мои, изобилие от финанси, за други може би от чувства, за трети от здраве. Много хубаво, браво. Но преди това, преди да дойде това изобилие в живота ви, нещо ще се разруши нацяло, напълно. Това може да е в домът, в семейството ви, в здравето на някой близък ваш или вашето здраве в момента да е разклатено и това да ви притеснява и в някакъв етап от следващата година ще се излекувате. 16 виждам като число. 16-та дата, 16-та или може би 16 година и 4 месеца. Значи до година и половина ще има една много голяма трансформация в вашия живот. Нещо ще се случи неочаквано, което да промени събитията до момента. Това да не ви плаши. Кулата не е всеки път нещо... То е разрушително, но понякога е хубаво като това да създадеш семейство, да срещнеш човека изведнъж. Отиваш някъде на бар, примерно, и изведнъж там срещаш човекът на мечтите си. И край, всичко се срутва. До сегашният ти живот се разрушава. Някакъв избор трябва да направите през новата година. Възможно е тук за някой от вас да има намесени деца, които да страдат по някакъв начин. И заради тях да се наложи да вземете избор. Да вземете конкретно решение. Също е възможно някой да дойде и да ви поднесе извинение. Ако с някой сте се скарали, някой ви е обидил, наранил, е много възможно да дойде и да ви поиска извинение. Да се сдобрите. И това да ви постави, това да е кулата за вас, защото ще е неочаквано, и това да ви постави пред дилема. Дали да му простите или да си продължите пътя. Тук решението е ваше, мили мои. Казах, решението си е ваше и излиза магиосникът. Много от вас през новата година ги очаква любов, нова възможност в любовта. Ето и потвърждение имам. Защото много дълго време са чакали. Чакали са за тази любов. Чакали са това вълшебство да се случи в живота ти. И през този период, може би до края на 2025 година, вие ще го срещнете. Много красиво. Енергията е изключително хубава и позитивна.
Както казах, някой от вас, ако имат близък човек, който в момента е в недобро здравословно състояние, тук Вселената ще ви срещне с правилния човек. Човекът, който може буквално да сътвори магия и да излекува вас или вашият близък. Или в живота ви да срещнете човек, който ще ви омагьоса с красотата си, с добрината си, с излъчването си просто. И да се влюбите в него. Да го обикнете. Много хубаво. Браво, мили мои, браво. Какво ще трябва да знаем за Зодия Водолей през 2025 година? Но тук с тази кула ще има една пълна трансформация. Вече никога няма да бъде същото. Ако някой от вас страдат, ще намерят любовта. Ако някой страда за това, че физическа болка, някаква болест, ще се излекува. Да. Интуицията ви през тази година ще бъде много силна. Ето. А сочаш, аз какво ви казах? Любов, мили мои, събиране, тържество, празненство. Много красиво. Интуицията, слушайте си интуицията. Слушайте си от интуицията и тя ще ви отведе там, където трябва да бъдете. Много е възможно по пълнолуние да научите нещо скрито. Нещо, което е било далеч от... Или да видите нещо. Нещо, което е било далеч от очите ви, от ушите ви, от умът ви. Някаква тайна да разберете, нещо скрито за човек, който е около вашето обкръжение. Какво още трябва да знаете? О, кралица жезли! Една страстна, такава импулсивна. Някой буквално ще се съживи. Буквално ще се съживи. Някаква летаргия усещам и изведнъж заряд. Фойерверки. Красота. Както обичам да казвам. Ето, още една жезлова карта и кулата. Да, кулата ще донесе промени. Кулата ще донесе трансформация и едно такова... Някои може да останат през тази година сами. Да напуснат семейство или връзка. И това да е причината да се възродите. Все едно да започнете да живеете нов живот. Да сте сами, но щастливи. Чашките ще са ви пълни, защото вече ще правите това, освободени, чувам освободени. Ще правите това, което на вас ви харесва. Дали ще излезнете с приятели, дали ще си останете вкъщи сами и ще си пуснете филм, дали ще работите работата, която на вас ви харесва, но душата ще ви е пълна. Пълна с чувства. И тук много е възможно заради някаква страст, която ще се възроди във вас. Чакайте сега да изтегля едно от посланията от песничките. Да видим. Моля за послание за Зодия Водолей през цялата 2025 година. Моля за послание.
3 паднаха, ще ги взема. Денис Теофиков, сърцето ми. На някой тук ще му се разбие сърцето. Очаквайте го, мили мои. Анелия, любов, но след това идва любовта. Любовта към себе си, любовта към живота, към свободата, към щастието. Емилия и пак Денис Теофиков. Тръгвай си. Тук някой от вас може да харесва Денис Теофиков. Да му е фен. И на мен ми беше фен. И все още ми е. И ми е много мъчно за него. Тръгвай си. Да, тръгвайте си. Към любовта. Добре, нека да видим сега за януари месец. Каква ще е енергията? Как ще започнете новата година? Ново начало. Още от самото начало на годината ли, скъпи мои? Какво предстои на зодия Водолей през януари месец 2025 година? В каква енергия ще се намират? Какво трябва да знаят? На кръстопът сте през януари месец, но колелото на съдбата ще се завърти. Тук може някой от вас януари месец или в началото на годината да им се наложи да пътуват на дълго разстояние, да се срещнат с различни хора от различни светове. В смисъл, от различни светове, нямах това предвид, ами по-скоро от различни религии. Пък може, знаеш ли? Знаете ли, може и от друг свят да намерите човек. От вашия си свят. Защото някой много ви е наранил. Защото вече нямате сили да се борите. И тук ще се включи Вселената. Тя ще ви помогне да вземете това решение. Защото явно вие нямате смелост. Още през януари. Ето тук нещо много бързо ще се задейства. Влюбените втори път. Тук някаква тайна ще излезе наяве за някой от вас. Нещо ще видите, така ще ви започне годината. Така ще ви започне годината. С първите дни на новата година. Някой ще научи нещо скрито. Нещо неясно, което е било. И самата ви интуиция ще ви отведе до отговорът, може би. Ако някой тук се задава въпроси, не му се дава отговора от човек, примерно, интуицията ви ще ви отговори на въпросът. Просто я слушайте. И това ще ви постави пред избор. И тук има избор. Нищо като на магия тук ще се случи. Неочаквано. Той с кулата неочаквано, да. Може някой да изрази любовта си към вас, емоциите си, чувствата си. Или някой да ви поднесе подарък, неочакван, който да ви изненада, който да ви накара да се замислите какво става. В смисъл, защо?
Някой тук много бързо ще действа. Или просто ситуацията ще се случи изключително бързо, такова, направо да не знаеш какво се случва на момента. Прераждане, мили мои. Страшния съд. За наказание за тези, които са ви наранявали. И подарък за вас. Ако вие сте тези, които сте наранявали някой, вие ще си получите заслуженото, мили мои. Искате или не искате, защото тук Вселената се намесва. Тук някой търси нещо. Някаква информация. Някаква светлинка в тунела. Да му се даде отговор на въпроси, които задава, от срещната страна не му отговаря. Поне не и по начинът, по който ви се иска. Тук е възможно за някой от вас и някой да ви следи. В смисъл да се интересува за вас, да разпитва, в социалните мрежи, обкръжението ви. Може би този човек, който предстои да дойде, вече да го познавате, или той е така отдалече да си ви е хвърлил око и събира информация какъв човек сте. Възможно е. Но някой ще му се разкрие тайна. Нещо забулено, което е било. Нещо неясно. Магьосникът, ето. Има тук човек от вашето обкръжение, който е много такъв хитър. Мисли се за велик. И се опитва да придърпва към себе си всичко, което си мисля, че поради някаква причина му принадлежи. Защото той така е решил. И по всякакъв начин тук използва всякакви методи. Дали ще говори на хората, дали ще действа задкулисно. Кофти енергия е тук. В момента специално магьосника го усещам с кофти енергия. Манипулативна. Използва всички средства този човек да ви навреди. Знаете ли, тук... Да. Тук за някой от вас е много възможно някой да прави някакъв вид ритуали. Пречистване, глупости. Мисля се за пречистване за вас, че трябва да се пречиствате. Ритуали, магии, заклинания, за да не ви върви. И това видео ви е като за потвърждение. Ако интуицията ви говори от някакво известно време за този човек, че има нещо, което не е както трябва при него, ами да, има. Но той ще се получи наказанието. Висшите сили няма да оставят нещата така. Той е магьосникът. Мисли се за магьосникът. И е силен, да. Но страшният съд е по-силен. По-силно от страшния съд няма. От Вселената. От Господ. Така че, мили мои, ако вие сте от хората, които по някакъв начин се опитвате да манипулирате хора и обстоятелства,
ви чака подарък от Вселената. Така ще ви го натресе, че ще си платите петорно за действията задкулисните. Но всеки се шета на акъла, както казват старите хора. А ако има такъв човек в живота ви, който чрез някакви магични действия се опитва да повлиява на живота ви, той ще си плати. Вие няма да правите нищо. Оставете го да си върви по пътя. Ако имате усещането за такова нещо, може да се свържете с мен. Аз ще ви кажа как бихте могли да се предпазите и да се пречистите от такъв вид. Дори не знам как да го нарека. От такива змии покрай вас, за да си тръгне по пътя и да ви остави на мира. Така, нека да видим още какво трябва да знаят везничките, щях да кажа. Някой може да взаимодейства с зодия Везни или да има асцендент, Луна или Венера в чарта си. Водолейчетата. Може би благодарение на този човек, който се опитва да ви върже ръцете по някакъв начин, вие се затваряте. Пътищата ви се затварят. И все сте на студено. Все се чувствате като изхвърлени, като буквално като изнемощяли ви виждам. Като изнемощяли от битки, от болка, от разочарование, защото все нещо не ви се получава. Но тук Вселената ви казва: Водолей, не се притеснявай. Аз съм над теб и бдя над теб. Обръщай внимание на знаците, които ти пращам. Слушай интуицията си и това ще те отведе в един нов свят. Ще ти отговори на въпросите, които те терзаят, и ще тръгнеш по пътя към хармонията и щастието. И красотата на живота. Ще се затвори, много е възможно още през януари месец да се затвори някакъв цикъл. Тук може да става въпрос със светът за най-различни сфери от живота. Много е възможно да се преместите в друг град, в друго жилище, на друг адрес, офис да смените, работа да смените, да отидете някъде извън страната, да учите, да работите. Но във всякакъв аспект е светът. Така че ако за едни им предстои преместване в ново жилище, за други им предстои примерно смяна на работното място, за трети им предстои завършване на един етап, примерно от ако са ученици, да предстои да станат студенти и да решат да отидат да учат някъде другаде, а не в градът, примерно, където живеят, или в държавата. Зависи кой на какъв етап е от живота си. Още един ред карти, моля, за водолейчетата. Някои от вас, мили мои, ще станат
родители и по-конкретно майка. Може да разберете през 2020... не, януари месец. Гледам за януари месец. Може още през януари месец да разберете, че ще ставате майка или родител, може и баба или дядо. И това ще е подаръкът за вас. Коледният подарък, макар и малко закъснял. Защото, както знаем всички във Вселената, няма време. Времето ние сме го определили, хората. Там няма време. Там нещата се случват тук и сега, на момента. Когато му дойде времето. Ако тук е имало борба, ако тук става въпрос точно за това нещо, за борба, за да се сътвори, да се роди дете, много е възможно януари месец да видите някакъв резултат от зачеването. Вече да се случи. Да го видите. То няма как да го пипнете още, нали, когато е в зародиш, но след това ще го пипнете. Вижте, тук императрицата как е гушнала котенцето. Някой може да се здобие януари месец с домашен любимец или с... нов член на семейството. Нов член на семейството. Много красиво. Много. Енергията се промени тотално. Някой е разочарован. Някой вече е загубил надежда, че това може да се случи. Ако тук става въпрос за бебенце. Но Вселената ще ви изненада. 100%. Може би този разклад ще ви помогне да ви се вдигне духът. И след като се вдигнете вие, собствените си вибрации, да позволите на това чудо да се случи. Защото зачеването на едно дете е чудо. Чудо от Вселената. Пожелавам ви го от цялото си сърце, мили мои, за тези, които мечтаят за това и са се борили дълго време. Някои може да намерят домът или работата, или офисът, или хората, с които да работят заедно. Точно тези хора, които са искали. Точно тази работа, за която са мечтали. Точно това жилище, което цял живот чакате. Тук буквално нямаме звездата, но буквално ми е като сбъдната мечта през януари месец. Някой да си сбъдне мечтата. Някой, който вече който много дълго време се е борил за това. Прекрасно. Айде още едно послание тук за януари месец. Моля за послание за януари месец чрез песен за Зодия Водолей. Не дей. На Джордан. Не дей. Орена и Супер Саш кармата. Тук много е възможно януари месец да разберете императрицата, майката в тарото, съпругата, да разбере, че нейният съпруг има друг любовен интерес. Да. Търсите доказателства ли, мили мои, да го разобличите? Вселената ще ви даде доказателства. Защото този човек се държи непристойно към вас. Не ви оценява. И ви вкарва в... Значи, за някой от вас ще е любовен интерес, а за други от вас ще е това, че този човек, откакто сте заедно, допуска чужда намеса.
нали, други хора, дали кръга си от приятели, дали някакви близки, дали някакви роднини, от този тип, а не точно любовен интерес. Да, всеки ще е различно, мили мои. Но кармата тук ще се задейства и всеки ще си плати, както казах, за деянията, за думите, за действията. Други ще се платят за бездействието и мълчанието. Това е, мили мои. Да напомня. Ваучери за подарък на ваш близък, роднина, приятел, човек, когото обичате и усещате, че има нужда от такъв малко нестандартен подарък. Минус 10% от обявената цена са ми коледните ваучери. Ако някой прояви интерес, нека да ми пише на Viber, на лично съобщение, в месенджера. Там ще ви кажа какви са условията и как може да закупите такъв коледен ваучер. Това не е за вас, това е за някой ваш близък приятел, роднина и детето ви. Много по-възрастни дами се свързаха с мен, за да направят коледен подарък на техните деца. Защото по този начин можеш да покажеш любовта си на един човек, че държиш на него и искаш да му помогнеш, а пък понякога ръцете са ти вързани, защото не знаеш как да действаш, не знаеш какво да направиш. И това, един прочит личен ридинг е от една много голяма помощ за някой. Защото той ще получи насока как да продължи занапред, какво да направи, как да го направи, в какво да се насочи енергията, какво да изтрие от живота си, какво да остави в старата 2024 година, толкова кармична година, която и това нещо повече няма да се върне. Така че, мили мои, ако решите, пишете ми, насреща съм, ще ви отговоря и така ще помогнем, така ще зарадваме и някой друг. И ще му помогнем в същото време, за което за мен е удоволствие. Чао и до нови срещи, мили мои!